Антон ще ви покаже как сами може лесно да създадете елегантен перлен ефект с балитура ди перла – декоративна боя, която променя характера на стената чрез нежни светлинни отражения и изискана визия. За този проект ще използвам комплекта балитура ди перла, който включва специален грунт, който е тониран в цвета на самата декоративна боя, пясъчно-перлена декоративна мазилка, като в комплекта има допълнителна и бъркалка, с която може да разбъркаме съответните материали. Основата трябва да бъде гладка, суха и добре почистена. Ако работим върху гипсокартон, фугите на гипсокартона трябва да бъдат предварително обработени и добре шпакловани. Започваме с цветния грунт, като предварително го разреждаме с около 15 до 20% най-много вода. Хубаво го разбъркваме до постигане на хомогенна смес. Грунта подобрява сцеплението с основата, уеднаквява попиваемостта на стената и дава отличен краен цветен резултат. След нанасене на грунта трябва да изчакваме идеално да изсъхне. Това отнема около 6 часа, приблизително при нормална температура около 20 градуса в помещението. Декоративна боя с перлен ефект ди перла на балитура се предлага в 10 цвята. Фабрично приготвен и тониран, което гарантира постоянство на качеството и цвета. Изключително красивата и елегантна визия, съчетана с перлени нюанси, дава огромно разнообразие на дизайнерските решения и превръща ди перла в идеалния финален щрих, от който всеки уютен дом има нужда. Грунтът вече е изсъхнал и сме готови да нанесем декоративната перлено-пясъчна боя. Преди нанасене на декоративната боя разбъркваме много добре до постигане на хомогенна смес. Допустимо е разреждане с вода максимално до 5% за по-добро разливане на самата стена. Работиме с хаотични движения, не повече от 15 до 20 см. Държиме четката с наклон по 45 градуса, за да не се получат начетки. Работиме като непрекъснато следиме петното, което правиме, непрекъснато да ни е мокро, за да не се получават засечки. При желание за по-добро разпределение на самите частици на мазилката, когато направим около 2-3 квадратни метра, може да се върнем с втора четка, суха обаче, съответно и с леки движения, просто да я прекарваме по самата основа. По този начин разпределяме навсякъде равномерно самите частици. Да оставим Антон да довърши стената. И така, стената ни е готова. За пълното изсъхване на мазилката са необходими около 6 часа при нормална стайна температура около 20 градуса.
Винаги работете върху добре подготвена основа. Разбърквайте добре материалите. Не прилавяйте силен натиск върху четката. Поддържайте мокро петното, което правите към даден момент. Работете от ръб до ръб на стената, без да спирате. Работете при подходящи температурни условия. И така, декоративният ни ефект вече е изсъхнал. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Ако искате да научите още за декоративните покрития на бранда Балитура, абонирайте се за канала на Теразит или ни последвайте в социалните мрежи.